Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ади и това е вашата дневна прогноза, за да проверим какви събития да очакваме и каква ще бъде енергията на днешния ден. Днес Луната продължава да транзитира през знака Рак, като ще направим квадратура с Плутон, което така може да създаде едно напрежение, вътрешно напрежение говоря. Но като цяло Луната в Рак отново ще ни така насочи към семейството, към децата, към готварството. Така че ако желаете да творите някакви сладки неща, сега е момента. Защото късно вечерта Луната ще премине в знака на Лъв и тогава вече ще бъде малко по-различна атмосферата на утрешния ден по-скоро. Така че ще използвам две колоди с карти Таро и едно ангелско послание. Така че да видим какво да очакваме през днешния 29 април. Тази карта. Нова десетка мечове. Добре. Ще изтегля още една карта от Wait. И едно ангелско послание за днешния ден. Пречистване. Така. Ще сме в енергията на емоциите. Много хора ще получават много интересни любовни предложения. Възможно е за среща, възможно е някой да ви се обясни в любов. Днес ще сме така емоционални, влюбчиви бих казала. За някой, за мъжката част, бих казала, че ще бъдат така доста предразположени да покажат своите чувства. Ще получите жест на внимание от страна на някой ухажор, говоря за дамите. Тук имаме едно така типично рицарско поведение и е възможно много от вас да получите една хубава новина и едно така любовно предложение. Но отново имаме така енергията на десетка мечове. Вчера изтеглих тази карта. Явно някои така от нас се чувстват изгубени, чувстват сякаш нещо умира в тях, говоря на вътрешно ниво. Сякаш трябва да се разделим с нещо, което вече не работи. Възможно е така чувство на празнота, на това, че трябва да пуснем нещо. Може и да очаквате, ето тук жената очаква нещо, очаква някого. Възможно е наистина да някой от вас да очаква такъв човек, който да дойде с някакво предложение към тях. Но и имаме енергията на двойка пентакли тук, което говори, че ще трябва да балансираме между работа, между семейство. Може да получите някакви оферти за работа, две или три, които така да се чудите, коя да приемете. Имаме отзади море, емоции, така че емоциите тук ще трябва да са на заден план. По-скоро да гледате прагматично на нещата. Заед ден ми се струва тук. Ще изтегля още една карта. Много ми стана интересно. Отново, Асо Жезли вчера отново изтеглих тази карта, само че от другата колода. Да, така творчески ден ми се струва. Но и така много заед ден, много ангажиран ден. И е възможно да творите. Много хубав ден за творение, за получаване на известия, които ще ви зарадват, ще ви изпълнят с ентусиазъм, с енергия. Много енергичен ден ми се струва тук.
с този рицар ще получите някакви известия, които са емоционални, които ще ви разчувстват и ще сте готови да започнете нещо ново, което го искате много. Но с тази тук десетка мечове ми се струва, че има някакво чувство на загуба, на негативни емоции, чувство на самота дори понякога. И ангелското послание е пречистване. С голяма любов и уважение те молим да премахнеш токсините от своето тяло. По твое молба ще ти помогнем да намериш здравословни начини да се справиш с напрежението и да се освободиш от носталгията по стария си начин на живот. Предай грижите и тревогите си на нас и се радвай на прекрасните усещания в новото си пречистено тяло. Възможно е наистина да имате нужда от някаква диета. Тялото ви се нуждае от пречистване, от детоксикация. И възможно повече да прекалявате с кафето, с захарта, с сладките неща, което в днешния ден е много добре да ограничите приемането на така на вредни храни, на вредни течности. И денят е много добър да причистите вашето тяло. Така че пожелавам ви наистина прекрасен и ентусиазиран ден!